този епизод ще говорим за подготовката и работата с видеомиксер по време на излъчване на живо. За да превключвате между различните камери, ще трябва да използвате превключвател, така нареченият switch или видеомиксер. Такова устройство ви позволява да изберете коя камера, коя гледна точка или предварително подготвено видео искате да покажете в ефир на зрители. Свържете камерите към видеомиксера. В зависимост от устройството може да свържете камерите си чрез HDMI, SDI или други видове за видеосвързване. Уверете се, че устройството получава сигнал от всяка камера или другия видеоизточник. Настройте вашата програма, управляваща устройството и екраните за визуализация. Повечето видеомиксери имат освен програмен изход и изход за предварителен преглед. Програмният изход е това, което се изпраща на вашето записващо устройство или стриминг, докато изходът за предварителен преглед е това, което сте избрали за следващо подаване към програмния изход. Почти всички съвременни видеомиксери притежават изход Multiview, чрез който на един монитор наблюдавате всички свързани устройства към него. Уверете се, че вашата програма, която управлява вашият видеомиксер и екраните за визуализация, са настроени така, както искате. Трябва да включите всяка от камерите към отделен вход на устройството. За ваше удобство може да си отбележите коя камера на кой вход отговаря. Това ще ви ориентира и улесни работата по време на превключване на вашия поток на живо или запис. Видеомиксерите имат бутони, които отговарят на входовете им. Можете да избирате коя камера или външен видеоизточник да бъде излъчен в ефир директно от бутона, на който отговаря. Преди да започване на ефира или записа е добре предварително да сте си съставили план за работа и да сте репетирали превключването между отделните камери, за да сте сигурни, че по време на ефира ще заснемете точните кадри в точното време. Освен директният избор на превключване, може да обмислите използването на преходи между различните камери, като преливане или някакви други микс ефекти, за да направите превключването плавно и по-малко смущаващо за вашите зрители. Уверете се, че настройките са оптимизирани за вашите конкретни камери, като баланс на цветовете, яркост и контраст в условията на наличното осветление.